знам там къде. Чиплик има представа. Къде? Кажа ли му ти на име? Има кутия. Тая кутия ти е личия, ти изпускате и нас. Оди да, Християн. Колко това сега? Сега гледаш на Мишо. Дай на Мишо. Мишо и Михаил. Да, е просто. Я ти казах, айде, коска си, они се фалсират, он гледаш ли? Бегайте от стаста! Кажи ли бе? Дай се къв проваря, биче, гледай се, не. Къв проваря, бе. Я ти не чуш, он къв Гледай го! Добре.
Прав втор. А дек трябваше, дек трябва да видя. Втор и Боян трет. Браво, Мичо! Защо не яве? А до дека беше? До тук, Мико ще да бие, тя от тук почне. Ето са, кой кажава дека пък? По дека почне. Реално си го тестува, защото... После от 12 студия. Ей! Мусика бива. Още е доведен. Айде, ти за опидеризъм има после. Нека има путните да го А що не помините ни с цел? То дека е цел, до дека е край. Що там застаналото? Продаването се право на пиво. Ей, умре. Мартин, Мартин! Марко, до тук е, тръчи! Айде, приятели, оттам терена. Ово, детето плескайки ги една. 10-15 минути колко соли да се палят. Кое место да свои? Последното место е дега. Ева, и за последно место има най-добро. Има. Има на още. Tengo. Ajde, nene, čega, ajde. Daj Bog. Koji mjera? Михаил вика, право е, овай застана. Не може. Тръчи до бандерата. Не може. От тук стартува, тук е целта. Тегите, виж колитата там. Его. А чапата се... Чапо издържава. Нека ти е, че да важно. Трябваше за малко. Не е толкова ще влага, го е напред той. Лешка, кое място си? Кое място си? 16! Абе, трай човек се нарине. Мачето пая. Маш маленки. Що мислиш, това е? Абе, висока, гледа. Що бе, ти не дойдеш тъж за те? Ще кой тръжи да ти го брени? Да го влече.
Mi strela nekoj den. Ajde. Долу пекат ниска, бе. Чекай. Ей, средни път, бе, не по чифлички. Или по чифлички. Подека знам какво беше. Последния беше за посредни път, бе. Какво беше? За снимаш ги вие потенциалните праваци. Купичко сирење како ја. Пописио само мене кажу. Део, само не знае кој е. Посеја се ден. От Добринки има масия за солеки. И за окоминя да оставим после. Julija se vrne zarno za ugovornega.
Panček, kako praviš, dek ti vidi. Ja, pa vles na zvervistu se visi, celo Kaj ti tam? Ovaj tam se dosta. Ti go zdelo? Prav, dneska ne počnuješ?
Не знам, ти си знаеш. Кой би ти каже? Замези си. Не мора да гласите. Може по-спорта пала по-спорта. Ако си гласа, почва с 4 сата да гласа. Това ти направи вечера и тогава Чуено и за други трябва, бе. Нека се бъде живо. Това е животи постави. То малко мина. ти знаеш да не гледаш да скочи Знаеш,
Hrvatska така от всеки мач. Се може да се бием свободно. Обоя са си цялата истина. Само от двоите. Кой е писал? Не там, Се придруžба може ли? Чито, кецо. Знаят само двоица. Йоко има и ръки. Може да е кисело, що? Ще го гледаш. Знали си? Пали ги бе снимаш. Бе снимател. Tego Jorko. Lekcija si lekcija. I može se zagledati što da popravi. Добър ден. Ja. Него се боя.
Все така. Ще фаламе на молите, айде. Тие големите трябва само да си изкопат. Вишките се съберат. Така, защо? Айде. Айде, Марко, идите на тика. Големите трябва да ги копат. Трябва да пре. Тие цигли подят само в едне край. Айде сега, една къде. Pa daj mi ta, ajde. Neka je ta, ajde. Daj neka naprav, daj. Ajde, dobro, šikle. Ajde, dosta, što sporne damo. Vjerujem ki baj. Mac, dobro je, evo ga na. Будеш право neko, nadam se ne skrbu. Daj tamo ti komarko. Čapo, ovo je neki kebab, čapo. Айде само за касанието, не заплувай много, айде. Те тия големите дръвци, това барем, това няма пиби това. Не, касиме това да израсне. Айде. Те така, айде. Това че сте, вие там само малко и що? Тук малко травички, има воя на Славянски Вижневски и прият. Има градува за това, Вие само това вече сега. Лопата за история, не? Не, не, лопата, не трябва. Толкова доста, това е. Доста. Айде, то тамо и ово е напред само. Трейте. Защо това е спината сега? Думам нещо вие. Čapo, Айде, добре, стига. Ой, мама, я кажа. Marcelo, Možda je prosto. Da ti digne na pomoć. Лайко Йорго. Стефане Чинер, доста. Mora da pije. Семи си не можеш. Sad ne razumem za koji glas. Трактор, чака направя трактор. Айде, викни помощ. Майка носиш си? Носно е, да. Не съм дома, стоя да изпера, ще отвадам и... Пред.
Nema što vam bravo. 12, 16, sam malo. 16. Četvorkата je... Колко има четвърка? 16. Двойката има 12. Ай, пиши ми. 16. Друго, двойката има 12. Двойката? Да. Друго? Кецо има 5, няма ни една. Кецо има 5, тройката има 2. А четвърката? Тройката има 2. Тук виж, не знам. А тройката, дека беше бе? Повество на дали сме. Тройката самия? Пише тройката. Преправи. Ти си писал петката тук, па? Петката няма ни едно. Тиши. Пиши. Нула стане. Четвърта. Що си добил? Я, бе. Ами я не съм гласал. Не съм я. Ами ти да те. Що бе, няма. Не може. Гоци е 5. Гоци има 5. А ти колко имаш? 0. Ама ти баба ли паса? Тръгне да гласа, тъй като ще бъде на това. Радостно си, Мартин, с Сане Стоянов поведе Лазара. Чекай, кой брой е това? Брой 4. Нека ме знаеш, коя ги пишува. Не, Сане. Брой 4 е много место, Сане Стоянов. 16, а чичата му знаме. Двойка. Не, числаката чи. Година! А що сакаш да грееш? Ми да дали така на плоски сметне колко фана. Защото грееш, ти си там.